Здравейте! Добре дошли в новия ми влог. Днес е понеделник и аз от понеделнишки започвам в няколко дена да заснемам какво правя, какво е моето ежедневие. Каня ви да сте с мен заедно. Днес е много прекрасен ден. Слънчев, вече прилича на лято направо. Аз приключих с моята работа и тук, предния път, когато се разхождах, видях в една къща костенурка. И пробвах да я заснема тогава, но съм направила грешка и не съм я заснела. Така че сега отиваме отново на разузнаване, да видя дали костенурката е там и ако е там, ще я заснема. Вече това ми е начина за носене на маска. Активно си ползвам връзката за маска. Когато влизам вътре някъде на затворено помещение, слагам, а иначе си виси на врата ми. И мога да усещам всички аромати около мен. Тук е костенурката и сега ще я заснема. Вижте колко е голяма. Виждате ли колко е голяма? Тя си почива нещо. Има си и чиника с храна. Предния път се движеше и дори ядеше, но сега явно си почива. За пръв път виждам домашен любимец с такава голяма сухоземна костенурка. Ще малко да я понаблюдаваме. Когато приближавам образа и малко трепти, но тя все пак е по-далеч, пък аз искам по-близичко да ви я покажа. Ето това е. Домашен любимец костенурка. Едно време и аз имах, като ходих при баба ми и дядо ми в Силистра, имахме в двора не една даже костенурки и беше и по-голяма от тази, или поне мен ми се струваше, че е била по-голяма. Радвам се, че успях. Вече е една седмица, откакто е разрешено навън да се ходи без маска, т.е. не са задължителни маските навън, но нека да продължим експеримента и да наблюдаваме кога най-после всъщност хората ще се решат и наистина навън ще ходят без маски. Днес времето е, т.е. въздуха е много чист, като индикация за показване на чистота на въздуха беше даже сино, което е най-чист възможен въздух. Но и аз също си признавам, че е много удобно човек да бъде с маска по много причини, но пък чистият въздух, който може да дишаме, е един много важен довод, за да можем да махнем маската, след като е разрешено това да бъде така. А до сега не срещнах нито един човек, който да е без маска. Нека да продължим още малко разходката така. Искам да запечатам една смела жена, която е без маска срещу мене. Хайде да си измееме зъбките, Миро. Миро, готов си? Сега мама ще се мие. Може да отиваш. Вече може да си казваме лека нощ и да си лягаме. Айде.
Никъде няма усамотение. И винаги вратите трябва да са отворени навсякъде. Ни баня, ни туалетна, никъде. Това е положението. За какво очакваш, Томи? За поредна порция някаква. Да, може да лягаш. Аз сега ще си облека възглавниците и аз си лягам. На твоето място, тук. Само на твоето място, да не легнеш по средата. А? Нали? Или изчакай. Изчакай да си легна и тогава. Става ли така? Че може да се качаш. Айде, качай се. Добре. Айде, деца. Лягаме си. Рупи, идваш ли? Томи. Айде, лягаме. Айде, деца, не се карайте. Томи. Томи, остави го. Томи. Айде, майче, идвай горе. И остави детето. То тук си седи. На столчето ти ела при мене да легнеш. Хайде, майче. Хайде, хайде, Томи. Томи, хайде, маменце. Идвай, идвай горе. Ей, пак ще се заяжда ти един с друг. Нагласи се някъде. А, така. Рупи, ще се качаш ли? Още се двумиш. Хайде, като изгасим лампата тогава, на тъмно. Кажи, мамени очички. Кажи, душинка. Хайде, качай се. Приключих с работния ден и се чувствам доста изморена и реших малко да се разходя. Не е особено място красиво за разходки тук, но просто малко да подишам въздух преди да се качава в метрото. Ето една аграрна гледка. Може би това е някакво по-български наречено частно ползване от едно време термин. Нещо са съсели хората. От тази страна е някакво малко манастирче. Аз съм снимала тук и преди. Изведнъж се сетих в коя посока беше това по-интересно място за разходки. Гледам, че са направили нещо ново. Място за каране на колелета. Сигурно ще направят за разходка и за колелета. Ето още някои манички градинки. Тук всяко парченце е свободно земя. Възрастните хора обичат да го използват, да се съдят нещо. И най-интересното е, че никой нищо не им бере. И когато пораснат, примерно, краставички или пътладжанчета. Сега тук мисля, че са посадили сладки картофи. Те малко приличат на бобовите растения. Не на картофите, като пораснат. Там е цъфнал лук. Салатки. Малко по-различни от градинките в България, нали? Там в България ще се видят домати, пипери винаги, докато тук предимно салатки, лук и това седят и сладки картофи. Ето там други такива мини градинки. Горе-долу са на метър на два, метър на метър. Земята е кът тук в Корея. Ще
се върна обратно и отивам на метрото, че дори да се разхождам, май се чувствам изморена, но поне все пак подишах въздух. Жалко, че са направили тези писти. Всъщност те ще помогнат на хората да карат колелета, да спортуват, но тук се виждаше по-красиво канала преди, когато бях заснемала в някой друг влог, не помня даже кой. Да се отправям към къщи. Прибрах се вкъщи и най-лесното, което мога да направя, за да хапна бързо, е салата, разбира се. Аз си купих багета от обикновената този път. Тя май всъщност по-ми харесва, защото другата малко има по-вкус като за закуска. Мисля, че вътре има мляко в нея. А тази е обикновена като хляб, макар и по-твърдичка. Чакай, Миро! Стига, Миро! Щом усети, че режа багета, веднага се надига и сега бутна стойката. Сложа зехтин. Съм си измила и няколко чесънчета. Обичам оцет, особено ябълков, и то еко. Действа ми ободрително. Днес с Миро сме решили да говорим по една интересна тема. Всъщност, откъде ми дойде идеята? Наскоро ми попадна видео с аудиокнига на Лоретта Грациано Бройнинг, която е канадски професор по психология. И аз ще сложа и нейната снимка, и снимката на книгата ѝ, която аз слушах, който я намери, може да си я прочете. Аз специално я слушах на руски, защото я намерих на руски. Много ми се видя интересна. И реших да споделя това, което аз научих от тази книга, която слушах. За какво става въпрос? Става въпрос за хормоните на щастието. Колко често ние, когато си пожелаваме разни неща по празниците, пожелаваме здраве и щастие. Здравето вече много хора, разбира се, разбират и знаят, че то зависи до голяма степен от нас самите. Но знаем ли ние и осъзнаваме ли това, че щастието също до голяма степен зависи от нас самите, и като здравето, и то е част от здравето на нашия организъм. Всъщност, то пак е някакъв вид здраве на организма ни. И сега ще си говорим за щастието не като някаква в духовен стил разбираща се дефиниция, ами от към точно химичната му и медицинската му страна. Ще си поговорим малко за нашия мозък и по какъв начин ние изработваме тези хормони на щастието, кои са те, какво точно те ни предизвикват, как може да си ги набавим, ако имаме липса тяхна, и как може да накараме тялото си да ги произвежда и ние да се чувстваме по-щастливи. Нека първо малко така да кажа една информация за мозъка на човека. Аз нарочно така се дръпвам на една страна и тук от тази страна ще сложа една снимка, в която вие ще видите, ако сте забравили от учебниците, как изглежда човешкият мозък. Тези шарени неща, които се намират в средата на мозъка, както е изобразена картинката, е лимбичната част на мозъка,
Отгоре са покрити с кората на мозъка и вече в задната част на мозъка се вижда малкият мозък, продълговатият мозък, който продължава към гръбначният мозък. Мозъка ни е един много древен инструмент, даден ни да съществуваме и в същото време е много съвършен. Един изключително съвършен инструмент, който са ни дали, за да можем ние с него да оперираме, да можем да съществуваме, да живееме на тази земя. В нашият мозък са включени, всъщност е показано едва ли не еволюцията на мозъка, на рептилите, на млекопитаещите, докато стигне до наше величество човека. И с всичката свобода, както и в Библията е писано, че на нас ни е дадено правото на избор, аз сега ще ви кажа как това се обославя анатомически, как изглежда това на анатомически език. Рептилите, те имат този продълговат мозък, който се намира в човешкия мозък, като част от мозъка. И те се славят с това, че те са много приспособими, при тях почти отсъства лимбичния, а кората е съвсем загатната, така че те, раждайки се маничките гущерчета, змийчета, те са толкова приспособими, толкова инстинкта при тях всичко им е закодирал какво трябва да се прави, че те може веднага да започнат да живеят свободен живот. При млекопитаещите е малко по-сложно, там вече лимбичната част и кората на мозъка са малко повече развити, докато при човека кората на мозъка е най-много развита. Какво представя кората на мозъка при човека и въобще кората на мозъка? Там се намират те аналитични връзки, които прави човека, неговият аналитичен ум, да може той да изследва, да може да достига до различни заключения, разсъдителни, докато в лимбичната част на мозъка се намира повече инстинктите, но една без друга те не могат, защото в лимбичната част на мозъка се произвеждат всички тези хормони на щастието, които обаче трябва да им зададе кората на мозъка, какво точно е нужно на човека, за да може да се произведе от съответните жлези, които се намират в лимбичната част на мозъка и да бъдат изпратени към невроните, за да се осъществят такива връзки. Сега тази малко сложна и анатомична част от това, което ви казах, ще последва от една по-интересна, където вече ще говоря конкретно за хормоните на щастието или другото им наименование е нервотрансмитери. Много сложна дума. Тя всъщност представлява какво означава тази дума, че тези химикали служат за провеждането на нервните импулси до по невроните и осъществяване на нови връзки. Дупето на мир. Но по по-лесен начин могат да се наричат хормони на щастието, да не използваме тази сложна дума, която ми е трудно и да я произнеса. Сега ще си сложа другите очила, защото искам някои неща буквално да ви прочета от това, което съм си отделила като информация и която искам да споделя с вас. И така, да ви кажа кои са четирите хормона, може би ви сте ги чували, някой от вас въобще ще знае тая информация, която ви давам, но се надявам за някой тя да бъде по-нова, интересна и особено полезна. Наричат се допамин, ендорфин, окситоцин и серотонин. Малко сложни имена, но в същото време те ни правят щастливи по един или друг начин, в нашия живот носят ни различни щастия и тъй като всеки от нас би искал да бъде щастлив, дайте да видим по какъв начин ние може да се накараме да си произвеждаме тези хормони на щастието и да можем да бъдем по-щастливи в ежедневието си. И така, какво е допаминът? Допаминът, накратичко ще ви кажа, а после ще се спра върху всеки един от тях малко по-подробно, като ви обясня по какъв начин можем да ги стимулираме да се произведат. Допаминът създава усещане за радост, че човек намира нещо, от което се нуждае,
Това е чувството, когато хората казват еврика намерих. Между другото, допамин се произвежда, когато ние, примерно, седиме с телефон в ръка и постоянно привъртаме или Инстаграм, или Фейсбук, или в Ютуб и търсиме все ново и ново и ново. Това е желанието да можем да намериме нещо, от което се нуждаеме, въпреки че понякога това може да ни измори и да ни изтощи, това вече е друг въпрос. Това не е вече набавяне на тези хормони на щастието, ами минуси, които могат да се получат, когато човек ги търси да ги набавя, но не по правилния начин. Ендорфинът създава усещане за лекота и забрава, което помага за облекчаване на болката. Едва ли не, той е като някакъв естествен аналитик, който тялото произвежда. Често това състояние се нарича еуфория. Всички опиати са един вид вещества, създадени по подобие на ендорфина, който тялото го произвежда само. Окситоцинът дава на човек усещане за сигурност в кръга на себеподобните. Сега това се нарича социални връзки. Серотонинът създава у човека усещане за признание и уважение от околните, създава чувство за социална значимост от човека. Ето това е накратко за тези 4 хормона. Нека сега да видим как всъщност ние можем да си набавяме тези хормони, как може да ги предизвикваме да се образуват в нашето тяло. И започваме с ендорфина. Това, което ви казах, че е един вид аналитик в тялото. Ендорфина се произвежда от централната нервна система и хипофизната жлеза. Пак може да сложа тук снимката и да видите къде се намира хипофизната жлеза, където се произвежда този хормон. Действа върху опиатните рецептори в мозъка, като намалява болката и повишава усещането за удоволствие. Ендорфините се освобождават най-вече в отговор на болка или стрес, но и по време на други дейности, като хранене, физически упражнения или секс. От еволюционна гледна точка ендорфините са помогнали в осигуряване на оцеляването. Ние хората сме социални същества и процъфтяваме в общности. Доказано е, че ендорфините помагат за засилване на социалната привързаност. Някои от основните импулси се свързват с успокояване на болката, облекчаване на депресията, намаляване на стреса и тревожността, регулиране на апетита, повишаване на самочувствието. Нищо чудно, че когато си самотен, изпитваш потребност от повече храна. Нека сега да видим естествени начини, за да стимулираш производството на ендорфини. Първо, физически активности, спорт, танцуване и секс също помага за повишаване на ендорфините. Храна, люта храна. Пикантните компоненти в лютите чушки и подобни храни предизвикват усещане за болка, което води до увеличаване на ендорфините. Тъмен шоколад, над 70% какао. Какаото съдържа флавоноиди, които въздействат на мозъка. Смях. Смейте се колкото се може повече всеки ден и ще си произвеждате ендорфини. Медитация и йога. Акупунктура. Както лютата храна предизвиква болка, което увеличава ендорфините, така и при акупунктурата се увеличават ендорфините. Минаваме към вторият хормон на щастието. Серотонина. Серотонинът е също невротрансмитер. Ей, казах го правилно. Другото име, нали, на хормоните за щастие. Невротрансмитер. Тоест, провежда импулсите до невроните, който помага за регулирането на настроението и паметта. И повечето хора свързват с ритъма сън-събуждане. Всъщност, около 90% от серотонина в тялото си, в тялото ни, се произвежда в червата, а не в мозъка. А така. Там той играе ключова роля за правилното функциониране на храносмилателния тракт, като повлиява колко бързо храната преминава през червата, колко течно се отделя от червата, колко чувствителни са червата към усещане за болка или пълнота след хранене и влияе на апетита съответно.
Ниските нива на серотонин могат да те направят склонен към фибромиалгия. Ай, че сложна дума. Това е повишена чувствителност към болка в мускулите в цялото тяло. Променените нива на серотонин също могат да нарушат съня и се свързват с хронична депресия и тревожни разстройства. Вече знаеш във връзка между здравето на червата и настроението, така че разбираемо защо серотонинът помага за естественото регулиране на настроението, като те кара да се чувстваш по-спокоен, по-щастлив, по-фокусиран и по-емоционално стабилен. Много важният момент, естественият начин е да стимулираш производството на серотонин. Повече храни с триптофан. А така сега какво е триптофан? Аминокиселина от съществено значение за образуването на серотонин. Намира се в месо, яйца, мляко, ядки и риба. Аеробни упражнения задействат освобождаването на триптофан, т.е. да може да се прави серотонин. И естествената слънчева светлина. Слънце. Третият хормон. Окситоцин. Това е хормон, който се синтезира в хипоталмуса. Това е една малка зона в основата на мозъка. Те не обяснявам подробно къде се намира точно това. Пак ще сложа тук снимката. Хипоталмус, може да видите написано и къде се намира. В големи количества се секретира по време на раждане, предизвиквайки ритмични контракции, както и по време на кърмене. Окситоцинът не случайно се нарича хормон на любовта, защото се свързва с емоционалното обвързване, удовлетвореността, установяване на доверие, отзивчивост и усещането за благодарност. Също така серотонинът играе роля на невротрансмитер, т.е. той си е такъв хормон на щастието, и успокоява нервната система, като балансира ефектите на кортизола. А какво е кортизола? Кортизола е друг хормон, който се отделя, за да може човек да бъде постоянно на щрек. Т.е. наричат го още хормон на стреса, но в случая стресът е необходим, защото по този начин, още от миналото, още съвсем животните, когато са били наши прапрапрадеди, са имали нужда да бъдат постоянно на щрек, постоянно да бъдат готови да се защитят или да избягат. Така че и при нас постоянно се синтезира този кортизон. И вече тук се получава една аномалия понякога в човека, защото ние не сме в дивата среда и не винаги нашите стресове са застрашаващи живота ни. Може да сме стресирани от закъсняването на автобуса, от лошата прическа, която не е направил фризьора, от лошото отношение на колегата или на началника, но тялото ни и нашата функция в мозъка, които произвеждат кортизол, те не са наясно тези стресове, колко са животозастрашаващи, и отделянето на кортизол се натрупва в организма, предизвиква този стрес, който ние не го изразходваме. Т.е. ние не тръгваме да бягаме, не отиваме да се бием, а го натрупваме в себе си и понякога, нали, това вече когато е големи количества, предизвиква здравословни проблеми. Но да не се откланям с такива хормони на стреса, говорим за хормоните на щастието. И така. Изследванията през последните години показват изненадваща връзка между човешкия микробиом и производството на окситоцини. Пробиотичните лактобацили повишават производството на окситоцин, което от своя страна се свързва с неподозирани до сега ползи за здравето, като регулиране на имунния отговор, по-лесно заздравяване на рани, подобряване на психичното здраве и на метаболизма. И сега отново важният момент. Естественият начин е да се стимулира производството на окситоцин. Физически контакт с любим човек, с любимо животно, с погалване и гушкане, дори те го наричат хормон на гушкането, защото когато има така физически контакт, който е свързан с топли и искрени чувства, това кара тялото да произвежда окситоцин. Масаж, както да получиш, така и да дадеш масаж. Засилване на емоционалната връзка с другите, споделяне на чувствата с другите, изказване на това колко държиш и оценяваш някои, изказване на комплименти искрени и получаване на такива, това ни кара хем да караме и от другите да се появява повече окситоцин, хем у нас да се произвежда повече. Жест на внимание към някой друг, прикарване на време, социални занимания с хора, контакт с домашен любимец, както казах, лична
уелнес практика, медитация, йога, слушане на музика или свирене на музикален инструмент. Меню богато на пребиотици. И дойдохме до последният, четвърти хормон на щастието – допамин. Допаминът е невротрансмитер и хормон, който участва в регулацията на множество процеси в централната и периферна нервна система. Чувство на блаженство, удоволствие и еуфория, доколко си фокусиран и мотивиран, контрол на апетита и двигателните движения. Мозъкът освобождава допамин, когато си в очакване на награда. Когато асоциираш определена дейност с удоволствие, самото очакване е достатъчно за повишаване на нивата на допамин. След извършване на въпросната дейност, допаминът създава чувство за удоволствие и възнаграждение, което те мотивира да повториш. Ниските нива на допамина се свързват с липса на мотивация и намален ентусиазъм. Интересен факт е, че някои бактерии, живеещи в червата, също са способни да произвеждат допамин. Нивата на допамина обикновено се контролират безпроблемно от нервната система, но следващите фактори могат да са решаващи за правилното функциониране на организма и отделянето на точното количество допамин. Балансирано хранене. Меню богато на пробиотици за балансиран микробиом. Виждате, че за много от тези хормони на щастието е важен микробиома. Колко много правят за нас тези бактерийки, които може да получаваме чрез различна ферментирала храна. Дали ще бъде кисело мляко, както виждате в някои от моите влогове, показах как може да се правите овесен квас. Дали ще бъде хляб с квас или пък ще бъдат корейските продукти като туенджан, канджан, нали, тези са соевата ферментирала паста или пък соевия сос. Достатъчно и качествен сън, аз тук имам недостиг. Нивата на допамин са най-високи сутрин след събуждане от сън и най-ниския вечер преди да заспите. Липсата на сън разстройва този естествен механизъм на регулация. Това отделих от няколко статии и от тази книга, която четох, т.е. слушах. Четох я слушайки. И това, което беше интересно, тази книга, аз за сега така само отчасти ви я разказвам, там имаше една такава програма, 45-дневна, в която програма описва я авторката, как би могло да се направи. Ние можем да в рамките на 45 дена да си препрограмираме производството на тези невротрансмитери, на тези хормони на щастието, като съответно, след като вече знаеме всеки хормон на щастието, от какво се ръководи, какво го създава, ние можем съответно да наблегнем на различни моменти от това. Сега не искам толкова да се задълбочавам в темата. Ако е интересна, мога да направя втора част, в която да си говорим точно за тази 45-дневна програма, в която по какъв начин и как за всеки един от тези хормони на щастието ние бихме могли да направим промяна в нашето тяло и да се накараме да бъдем по-щастливи, като накараме всеки един от тези химикали да се произвежда по-честичко и в желаното от нас време. Надявам се това, което ви споделих като информация и като идеи да ви е било полезно. Добре е от време на време да си напомняме, че много неща зависят от нас. Въпреки, че често сме срещали тези думи, че ние градиме настоящето и бъдещето си, но то може някакси да ни звучи по-абстрактно и по-така в далечното бъдеще оставено и че в областта на пожеланията, да, наистина е така, ние го градиме с нашите мисли и някакси е по-абстрактно. Но в момента ние се докосваме до науката. Накосваме се до определени наименования на химикали, на процеси, на анатомично устройство и виждаме, че това наистина зависи от нас. И с това аз ще завърша моето видео до тук. Надявам се да съм ви била полезна и пожелавам до нова среща в следващ мой влог. До скоро, приятели! Бъдете щастливи! Създавайте си щастието сами! Градете си щастието сами и си правете коктейли от тези 4 хормона на щастието, за да имате по-щастлив живот. Всичко е в наши ръце. До скоро!